Здравейте, приятели! Аз съм Деси и добре дошли в моя канал. Тъй като наскоро настана първа пролет, съм ви подготвила видео с 8 идеи за супер лесни картички с цветя. Започвам с това интерактивно лаленце, като виждате от розова хартия, която сгъвам на две. Нарисувах първо един овал, а след това нарисувах и едно цвете, което изрязах. Тези две неща ще бъдат основата на нашето лале. Като следваща стъпка вземете цветето така, че сгънатата част да се пада хоризонтално и сгънете листенцата отстрани, така както показвам на видеото. След което ги залепете, но не съвсем по средата, а оставете малко да стърчат отстрани. Като следваща стъпка изрежете предното листо да бъде малко по-малко от задното, за да може интерактивният механизъм да работи по-добре, а след което с макетно ножче изрежете много тънка линийка в горната част на задното листо. По този начин вече се оформя интерактивният механизъм, където се отваря листенцето. След това вземете първоначално изрязания овал и ако трябва, променете малко размера. Аз го бях изрязала прекалено голям, но трябва да е горе-долу колкото лалето, което сте направили. Разтворете и залепете по този начин. И ето така се оформя цялото лаленце. За да не се виждат сгънатите листа вътре, залепих малко кръгче с розов цвят в самото лале, където по-късно написах и самото послание, което искам да бъде видимо отпред на картичката. А отпред на предното листо написах "Отвори тук" с малка стрелкичка, за да подскаже на получателя какво точно трябва да направи. Като финални стъпки реших да добавя малко светосенки на самото лале. Нарисувах си листата, където ще го залепя и накрая добавих и 3 малки рози, които ще покажа малко по-късно във видеото как може да направите. Следващата идея е за много лесна, елегантна сватбена картичка, която направих с цветята от един единствен пънч, като преди да ги залепя ги натиснах лекичко по средата върху мека повърхност, за да се надигнат листата, след което ги залепих върху основата, като гледах всяко цветенце да се преплита с предното. Като финални елементи залепих две сърца и посланието. Виждате какъв ефект се получи на цветна градина, която е пълна с бели листа, като тук имах и малък помощник, който ми помогна да залепиме лъскави точици, които да имитират капки роса тук-там. За следващата картичка използвах абсолютно същия пънч, който между другото ще използвам и за още няколко картички в това видео. Тук исках да създам зюмбил, така че изрязах повече лилави цветя и първо минах с зелено мастило и блендиращи четки по листата, които бях решила да ползвам, след което направих същото, но с розово и лилаво по самите цветенца. Някои от цветята ги оставих и без мастило, за да се получи малко по-раздвижен ефект. Подобно на предната картичка, ги залепих едно върху друго и ето виждате финалният резултат. Следващото цвете се прави много лесно, но първо ще ви покажа ето тези блестящи вълшебни стикери, в които аз съм влюбена направо. По принцип не си падам по блестящи работи много, но нещо напоследък се промени в мен. Сега, за да направим цветето, са ни нужни няколко малки сърца, които са сгънати наполовина. По-хубаво е да ползвате хартия, която не е толкова плътна. И след което изрежете едно кръгче. И както показвам във видеото, трябва да лепите всяко сърчице, мушнато едно в друго, така както са си сгънати. И накрая малко да разтворите листата, за да се получи по-реалистичен ефект на самото цвете. В тази папка си държа печатите. Мога да ви разкажа в друго видео, ако имате желание, как си съхранявам крафтърските материали. Между другото, най-вероятно чувате малко хълцане или други малки звученца на заден фон. Това е от бебето, което е до мен. Следващата картичка реших да я направя с останалите зелени листа или лилави цветя, като този път просто ги комбинирах с това голямо сърце и отново добавих блестящите точици, които напоследък използвам за абсолютно всяка картичка почти. Тази картичка, между другото, е за рождения ден на мама, защото тя много харесва лилаво, така че се надявам да й хареса.
Следващата картичка ще я направя с хартиени рози, които се правят от кръг, в който рисуваме черта като охлювче и изрязваме по тази линия, след което от външния край започваме да навиваме към средата и накрая отпускаме леко цветето, за да се получи по-красиво и залепяме, за да го закрепим по този начин. Така направих няколко рози и понеже исках розите да са единствения акцент върху картичката, реших за основа да използвам едно голямо зелено листо от акварелна хартия. Като между другото тези листа, които показвам сега на екрана, пристигнаха в 150 бройки от Тему. Доста сполучлив продукт, на който попаднах. Ще споделя линк в описанието, ако все още са налични. Тези листа ги боядисахме с моето дете, така че идея и за детско творчество вкъщи. Ето е готовата картичка. И последната е с тези цветенца, отново от предходния пънч, който показах. Като финал вече споделям всичките 8 картички, които направих в това видео. Кажете ми в коментар коя картичка ви е харесала най-много и коя техника ви е допаднала най-много. Ако ви харесва съдържанието, което публикувам, ще се радвам да ме последвате. Чао, чао!